Аз бих избрал внимание. Аз мисля, че Океан е доста адекватна. Плюс това е супер известна и е една от песните, които всички хора обичат да пеят, които харесват нашата музика. Освен това, отговаря надяваме се, на мащаба на този фестивал и на морето. За мен ще дойдеш ли с мен? Ще дойда. Ти? Ще помисля. Мислител. Най-смешните истории обикновено се случват, когато Свилен и аз сме сами в колата и трябва да стигнем до някъде. При положение, че той е тренирал ориентиране, което не ми е много обяснимо, защо така не можем да се ориентираме. Обаче има една случка, където бяхме тръгнали към Свищов. Брутален кръг бяхме направили. Стигаме до клубчето, в което ще свирим, което беше примерно на 30 квадратни метра разположено и където звучителя много държеше всичко, микрофони, да е без кабели, да е... Човека се казваше Вефа и е местна легенда там. Но това е една от историите, които ми останаха като много весели от по път към концерт. Сашо е голям скандалджи. Един път каза Петър Стоянов и не знаеше кой е Петър Стоянов. Минавайте. Не, тук ще... Да. Не, малко оцелихме момент тук да снимаме интервю, когато идвате. Сори. Поколения влюбени хора пеят нашите любовни песни Шоколад и Океан и се венчаят на тях. Здравейте, ние сме група Остава. Заповядайте на 22 август на Sunset Port Festival в Поморие. Rock and roll!